царя, а? Сега какво заяжиш ли? Весела Коледа! Слушай, Ралф. Всичко е топи жици. Весела Коледа. Стара Коледа, че изкарам добра нова година. Нова година няма да. Очакваше се. А очакваш ли най-доброто приятелство на небе майка? Майка ти. Мухва е! От 28 до този тренер те искам да извън груда. Ще събираш кенти. Надявам се не толкова далече. Не знаеш, за грудата не иска да потъп много за една курва. Сега, сериозно. Аз ще точно ти гръб. Искам да си много фреш и спре на всяко чувство. За по някой вас двамата... Това не съм го чул. Да, ама аз не. Спокойно бътля. Не ми викай спокойно, е! Майка ще. Как ще бъташ матка ти лут? Съм ти дал думата! Не си ми дал. Не съм ти дал думата! Разбра, Абсолютно. разбра, изчезвай! Какво бе? Нищо. Айде да било, не ми се стъпва. Братенеш, много загубиш това малкото. Върши работата. Стрекал. За сега не трябва. Кога са нещата? Така ще го бия, че къв ще поръща. Като мре, вместо ти Петър ще види мене. Да, пайко. Слушай, брат, ще отвържи към 120 лева. Шалбата. До утре да ги имаме, брат, за 10 няма прива, защото трябва да се свърши. Е хубаво, как ми свъндат. Е, добре, аз може няма значение, ти трябва да вземем по-голям дел, брат. А той може ли? Той гори, брат. Как аз гора? Това викаш част гора, това викаш част гора, пари чулки. Ще се скарали утре, ще се разберем. Нагарате утре звъна в 4 часа. Ясно, 4. Execution. Execution. I spit sadistic with the characteristics of airborne ballistic, natural mystic, lyrically gifted with a killer instinct. Step before me in my territory, I wouldn't risk it. Hazardous, man, disaster. I mastered the mic. Still writing rhymes in the afterlife. You ain't half as bad. I create earthquakes with the paragraphs I write. Executions, divine retributions. Never to the zone, guaranteed you'll be losing. Executions, divine retributions. 60%, 80% с вас. Брак не съм на 60. Няма, ако искате спи спокойно, дайте парите, бе. Да, няма проблем на това, ще 20. Ти трябва да еш още 30 лева. 30 лева. 30 лева, братле, ти казали 60 лева. 60, още 200 там дадеш, давай. Давай парите. Давай 20 Още му трябва 20, давай някакви, бе. Другата част, брат. Утре, бе, не може днеска, бе. О, не можем днеска, дай. Как не стане? Момчета там стара. Съда на боса се разберете. Шефете ми се правят на луди тук. Не ми дават парите. Чакам. Хубаво ще дойда. Ето аз ще се разправям с теб. Ай. Това, Филипчо. Се опитали да го изчукат нещо свободно.
20% някакъв проблем ли? Кой тайко направи? Ето. Така си проблемация. Аз не знам, че те прави. Дай папа. Ма това да бе. Да, нямам, попраш. Я че толкова столен. Аре гръмни има, бе. Моля бе, жена! Купи! Стой! Сега. Стойте, не смята. Не смята. Ама вие трябва да си много по-не така, тя ще ми говорите. Що става, мой? Къде сте другите путки там? Взимай неща. Лесно ти беше едно пешимане по това. Сега хубавото ли те? Пак те путки. Хубаво ли ти? Сега знам как може да се разберем. Как може да разберем? Как? Да му изчакат просто да си бръкнат джоба и да изкарат кеш. Ай по-бързо, действай, не ми говори, ай по-бързо! Айде, бе. Колко си? Двеста и 10. Знаеш, ти си- Горницата сте на десятка. Ти си мислиш, че може да посочиш пистолет си за мен и да се пази това с 200. Не. Так ми се разбрали на 60, а не 80. Често не, бе. Добре, дай ги ти вече, моля да му пусна. Добре, Филип, оставяме го на твоята добра душа. Айде, че и начакай.